От днес се слага началото на Страстната седмица, през която православният свят обръща поглед към страданията на Исус Христос в последните дни от земния му живот. След Лазаровата събота и Цветница в неделния ден, когато вярващите си спомнят тържественото влизане на Спасителя в Йерусалим, идва Велики понеделник. Според евангелския разказ на този ден, Христос влязал в Йерусалимския храм и го видял пълен с търговци, което го разгневило и ги изгонил. Църквата определя всеки ден от тази седмица като Велик или свят, или със специални богослужения отбелязва пътя на Христос към Голгота, страданията, кръсната смърт и възкресението му.